Мога ли да помогна на човек, когато той не иска помощта ми? Всички предполагам, или повечето от вас са чували израза "не прави непоискано добро", или пък насила можеш да вземеш на човек, но насила не можеш да му дадеш. Според мен обаче има и моменти, в които можем да помогнем на хората, дори без да са поискали нашата помощ. Това, разбира се, няма да е физическа помощ, ние нищо няма да им даваме, нищо няма да ги караме да правят. За да можем да го направим обаче, е нужно да обичаме човек, на когото искаме да помогнем. А това не винаги е лесно, защото когато човек се намира в затруднено положение, в критична ситуация, той много често става груб, недружелюбен, защото всичката му енергия е отдадена на процеса на справяне с тази ситуация и не му остава друга енергия добра, положителна за хората. Когато обичаме този човек, ние можем да му помогнем много. И как ли да го направим? Когато му изпратим цялата тази наша любов, която изпитваме към него, цялата наша благодарност за моменти, в които той на нас ни е помагал, когато се е държал добре с нас, когато му пожелаем здраве от цялото си сърце, с цялата си любов, ако той е болен. Според мен това е много хубав начин, когато дори човекът може и да не знае, че ние му помагаме. Когато изпращаме най-добри пожелания, най-добри чувства, човекът ще ги усети. Може би не на физическо, но на енергийно ниво. Със сигурност ще усети това, което ние му даваме, без да му даваме нищо в ръцете. Това ще се отрази благотворно и на самите нас, защото той ще започне да ни връща тези чувства, макар и не веднага, може би след време, които ние сме му изпратили, всички тези пожелания, които сме му отправили с любов. Не знам дали и вие мислите така. Ще ми е много любопитно да прочета в коментар какво мислите. И нека всеки от вас помага както може на себе си и на другите хора. Чао!